Ники Кънчев и репортерът на BTV новините Емил Митев с награди. Те бяха отличени като достойни българи от вестник 24 часа. Темите за пътната безопасност не са просто работа, те са кауза. Както за мен, така и за целия екип на BTV. С репортажите си Емил Митев отправя послание – да караме безопасно и по правилата. Започваме да показваме все повече експерименти и да даваме все повече съвети на шофьорите, с което се надявам да им помагаме всъщност и да им казваме своеобразно, че просто няма за къде да бързат. Сред отличените е и Ники Кънчев заради благотворителния епизод на Стани богат в подкрепа на инициативата Топъл обяд. Да се обърнем с лице към хората, да се обърнем с лице към децата, които заради един обяд биха отишли на училище. Всеки от нас трябва да направи нещо. Всеки от нас, дори да няма средства, може да дари труд, може да почисти пред себе си, може да помогне на възрастен човек. Главният оперативен директор на BTV Media Group, господин Йовчев, връчи приза достоен българин на Михайла Здравкова, майка на 21-годишния ангел, убит през пречкване. Днес майка му е отличена за подкрепата и към деца сираци чрез благотворителна продажба на 400 плюшени мечета. За 21-ва поредна година вестник 24 часа отличава кой да бъде награден за добро дело. Клуба на достойните българи тази година влязоха 43. В България наистина има дефицит на добрите хора. Знаете ли, 850 мисля, че са вече тези хора, чието истории сме разказали, а сигурно с историите, които вашата телевизия разказва, те са хиляди. Браве!